Здравейте, аз съм Да Про, с мен са Боби Геймър, Цеци и Рапър и днес ще играем на Half-Life. И сега влизам в сървъра при тях. Ние сме от един клан с Боби Геймър. Аз не съм за вас. Мри бе, дядко! Мри бе, дядко! Мри бе, дядко! На 3 кръв съм, дами и господа. Динката ме уби. Може да не се вижда много хубаво, но някакво направя. През резкаш точките като някакъв урод е. Аз не си ги резкам, аз съм 3 на 7 човек. Аз съм 4 на 2. Престей си. Да бе, Хацуне е хак. Той ви би с базуката, това ако е хак. Един от вас е хак. Един от вас е хак. Единият от нас е Цеця, другия от нас съм аз. 2 на 2 сме. Двама на... И какво? Цецо не е хак. Аз мислех, че оня хакер е за вас, па той е влязал за нас. Браво, Цеци. Цеци ме уби. И той е хак. Ми Цеци хак. Как? Виж го бил го, той стои на едно място. Това си... Их, Цецо! Басички ли имате това оръжие, бе? Цецо гони, Цецо, как се гони хо? Кой? Хацуне. Гони го, бли. Да? Не, за какво ме бийте, бе? Човек? Ти ма биш. Аз мисля, че това е Цецо, затова те бия. За кой мислиш? Защото си хубав. И той е от клана. Да, ама аз бия него. Аре, бе, някой да влезе за нас, че аз да влезе за вас. Не те любя, бе? Цецо! Ех! С това пищаче, знаеш какво е хубаво за хедшоти? Кикна ли то? Кикна ли то? Да. Кой това Хацуне, бе? Его, бе. Ух! Мен ме вкараха за Цецо. Вие сте бахте протата. Още ли снимаш? Да. Хора, гледате ли го това Хацуне, какво е силно? Да, Че е хакер. аз ти тръгнах с глок. Ти сега ще ме убиш, няма как. Не те ли уби, бе? Прави той бъни хоп. Хедшот. Бам. Аре, бе, Цецика, не мога да убиш то циганин. Бягам ли? Да, знам. 4.
Цеци, бий него, аз ще бия Божо. Не мога да пусна. Баре, убий го, бе. Къде? Убих Божо. За теб. Как да те убих? Айде мре. За да го убих сам. Аз ги кърта. Да, ме кърти. Кърта мивки. Това, както ме ката уби. С хакерство. И тя скочи каза. Тя... Стига, бе, кой само... Аз съм 14 на 16. Няма много разлика. Базето ти напомни чата с ръса, бе. Спри, бе, Цецо! Стига резка! Собак! Давай ти, той напълни чата, бе. То не става. Ти като... Ти ще гръмнеш сървъра от рескане. Да. Той сървъра вече ще започне да закрая ръсъто на Цецо. Ще почне лаги от ръса. И като лагни ще пише Цецо ръса. Видя ли те ли стреля, бе? Аз избягах назад, бе. В момента не мисля, много мисля, ще не може да играят с вас. Да, не. Ами, какво да направим? Изтегли си лазо, нищо стане. Какво е? Той има ланчо. Да, само че му... Аз... Чакай малко. Майчин. А не, Тошко не е с Warzone. Ми точно! Аз какво ти казах? Тошко, изтегли си Warzone. Как? Омага. Ома, той не. Хо-хо! Как се тегли игра? Как си изтеглил и този? Да, само че си изтегли... Ами ще има малък проблем. Какъв? Такъв. Не му дадат да тегли. Нормална страница в своя интернет. Едва отварям YouTube. Убиха Цуне. Тошко, тогава затвори, изтегли си го и дигни. Независимо дали съм в разговор или не съм, пак ще имам проблеми. За какво? Не знам, няма си представя какво му стана. Не можеш да отвориш интернет. Да изстреля ли видите, че... Не изподеляй. Всичко не трябва да споделя. Ресни си компа, де. Мислиш ли, че не ми се получавало? Че съм опитвал, но не ми стана. Заведи си го на ремонт. Да. Последния път, като си го заведох, липсваха доста неща. Кажи да ти запазят Майнкрафт и другите е готово. Цецо, брака ти ме убил, бе. Аз го убих 100 пъти, по нищо не съм казал. Едно си убил някакъв про. Да, то. Цята убих два пъти. Сега убих Дарио. Аз да цепа с базука, ви играете с това насрано оръжие. Нали? Да, снайпер. Цецо, теб нашия те уби с картечницата, какво е там? Не покажи. Его. Това картечница на умник. И ти ме викаш пати. На моето ли, бе? Ууу. Не на моето, бе, на това дето те уби. Аз показах на вашия. Ми да, на моя, той те уби с картечницата, бе, малумник. Твоя закон цепи, бе. Че го зацепа и аз. Сега помпата ми не може да стигне до тебе. Защото е много умна. Омага. Аз отидох на 5 км от гранатата. От това, от ракетата да ме уби. То и аз тъй. База, какво се играете с това насрано оръжие или с арбалета? Той не играе Божо, той играе оня с това. Его, сега ще ме уби с това оръжие. Его.
Този път беше Божо. Но той по Божо за първи път играйства. Аз го махна. Тук може да натисна 4 и ти ме уби. Да гледам базуката за страх. Аз пак го взех. То ми го дава човек. Аз само с него мога да бия. Мен па винаги ма спава при оня тъп пистолет. Горе. Или при помпата. Бам. При шотгана да сме по-точни. Бум. Още ли снимаш? А? Още ли снимаш? Да. След малко ще спирам. А колко минути? 10. Здрасти, Цеци. Ей, го Цецо, пана пълни чата, бе. Па гледай, Дарио е 25 на 44, па не си го резка. И той има кул. Ами имам кил. Защото не го рескам постоянно. Я го виж оня колко кила има. 124. Стига! А цепи, бе. А? Имам готмод. Имам готмод, кой ме цепиш? Опа, Цеци, къде е надам? Това па не си ти. Ще закова. Ей, го сега Цецо е 1 на 3, сега като го убия веднъж, Чарес. запомни ми думата сега. Гледай сега в чата. Съро. Видя ли? Кама бутна мазно отгоре! И мен да е. Ти ма бутна, но карай. Виж, той играе с това, аз не игра. Не ми дава да пиша повече. Ами като си хак. Ми кажеш ти дава. Ето за не ти дава. Ми кажеш ти дава. Ти бъгна всичко от трескане. Да. Почна ми лаги. Само малко. Цецо, гледай го с оръжие, ми играе с ломака, бе. Цецо играе с готското оръжие, па на нас вика. Ей, го сега да слушам. Аз те бия с глок. Не видя, че ме е пуснал. Ами сега как няма да го резнеш. Да ще видим какво ще прави. Влизам цяло. Ей го. Аба, Цецо, ти си един везли, бе. Ко ти пука колко кила имаше? Трепи ги на воля. Значи, че е слабо. И хора, това ще от нас. И чао.